сега ще го има. Това беше обяснено и горе, това ни беше обещано днес. Надявам се тази дума да остане не само в времето, а и за в бъдеще, че няма как ЦСКА да изчезне. Няма как. Ние сме милиони хора, които обичаме този клуб, държим на него, ние възпитаваме децата си в любов към този клуб, нямаме нищо против другите клубове, надявам се и те да нямат нещо против нас. Виждате какво се случва в А-група, колко е интересна в момента в кавички, без ЦСКА. Така че, много моля, обръщам се и към медиите, може би от името на всички нас. Бъдете по-толерантни в този труден момент. Нас ни боли, хора. Нас ни боли. Не искам да го причинявам на никой. Много от вас са от Левски и на тях може да се случи. Много е важно. Да. Значи аз два от тях ги споменах. Единият вариант е да се оздравява ПФК ЦСКА АД. Другия вариант е някакъв нов клуб да стартира от окръжните групи. А областна. Третия вариант е да се стигне... Да, до това, на което популярно се казва вземане на лиценз, въпреки че това не е така. Тоест да се използва юридическото лице на друг клуб, който участва в същото или в друго ниво на българския футбол. Това няма значение всъщност в конкретни случаи. Споменахте, че... Това са трите възможни пътя, които съществуват. Но ние това си го знаехме преди това. Това аз не бих го тълкувал като новина. Споменахте преди малко, че все още не може ЦСКА да участва с новото дружество. Кога ще може на по-късната? След края на първенството, казаха. Само това окръжно. Не. Значи има вариант, в прочутия случай Берое, синдика да продаде обособени активи от старото дружество на новото дружество. Т.е. правото за участие в футболните първенства, марката и така нататък. Да, и в такъв случай, респективно, новото дружество ще може да продължи участие на място на старото от следващия сезон, в съответно, вероятно, Б група. Ние не сме финансисти. Какво става с задълженията? Значи задълженията... Това решава синдика. Според мен е безкрайно оптимист този, който смята, че задълженията на старото дружество, ПФК, ЦСКА, АД, ще бъдат платени в пълен размер. От когото и да е било, когато и да е било. И това е ясно на всички. Просто това дружество такива активи няма към днешна дата. И няма и тенденция да ги заима в обозримо или въобще в някакво бъдеще. Оттам нататък въпрос е кредиторите дали ще проявят здрав разум да редуцират своите претенции и респективно да стане възможна някаква оздравителна програма или съответно няма да проявят здрав разум, няма да се стигне до оздравителна програма в кратки срокове и ще се търси някои от другите два варианта, за които говорихме. Относително елементарно очевидно е, че сумите, за които става дума, господин Стефанов даже ни цитира малко по-различни, по-високи такива. Значи 60 милиона. Да, но да приеме, че са дори 30. Във всички случаи очевидно, че тези суми няма кой да ги плаща. Такъв желаж не се е появил, няма и да се появи най-вероятно. Особено пък за отбор, който се създава в Вега. Освен ако не пратят спонсори, да, както на седмия класирен. Освен ако не ни прати спонсори, така една опащица от спонсори, няма да се случи. Така че във всички случаи въпросът с дълговете на този етап не седи в този му вид дали ще се плащат. На 99% сигурно, че това няма да се случи. И това не е от нашата компетенция. Да, това не е от нашата компетенция. Не сме ние хората, които можем да го коментираме по принцип. Представители на ПФС казаха ли, че ако новото дружество купи част от активите, без да купува пасивите, че ще бъде допуснато участие? Дайте да уточниме за какво става дума. Когато купуваш активи, ти ги закупуваш също сума. Която сума отива в старото дружество, която отива за удовлетворяване на кредиторите на старото дружество. Тоест, принос. Казвам го съвсем условно с някакви цифри, които ми хрумват на къл. Ми идват в момента на ум. Примерно, казва се, това струва 2 милиона. Плащат се 2 милиона от новото на старото дружество. Тие 2 милиона се спредят между кредиторите на старото дружество, пропорционално там, кой колкото има да взима. Това е сделката. Тоест, един вид, пак кредиторите на старото дружество получават някакви средства за също своите вземания.
Но това дали ще се случи чрез, по този начин, чрез оздравителна програма, в която сумата пак ще е подобна, която ще получат, според мен няма даже особено значение. Новината е от днеска, може би да обобщим, е, че ЦСКА ще продължи да бъде футболен клуб и ще го има. Лично на мен като фен, ми се иска това да бъде с клуба, който е официален наследник на история и традиции. Но уверявам ви, и не мисля само аз така, мисля стотици хиляди хора. Ако трябва да се спасим и трябва да ни има, ние ще приемем всяко едно решение на Гриша Ганчев за сливане с един друг отбор, независимо дали организираната част от агитката на ЦСКА или от други привърженици не го приемат. Защото едно такова решение ясно е, че ще доведе до едно разделение. Ще има хора, които припознават новия клуб и други, които не го припознават. Тогава всеки трябва да поеме по пътя си. Време разделно. За съжаление, това са реалностите и ние трябва да изберем по-малката злина. Значи, чакайте сега малко. Кой се е договорил? Веднага уточняваме. Ние нищо не сме се договаряли с БФС. Нито сме преговаряли с БФС. Това беше дискусия, нещо като кръгла маса. Ние задавахме въпроси. На която ние задавахме въпроси. Следващия път ще бъдат други трима. Господата от Футболния съюз бяха така добри да отговорят на тези въпроси и да ни кажат какви са възможните сценарии. Тоест един вид ние проведохме нещо като интервю двучасово с членовете на изпълкома, за което сме им благодарни, че отделиха това време. Не е ли по-добър начин това? Задаваме въпроси и в момента се отчитаме пред вас какво сме говорили. Значи никой нищо не се е договарял с никого. Също така не са били поемани никакви конкретни ангажименти, освен че ни беше казано, че вариант А може да се случи, вариант Б не може да се случи, вариант С може да се случи, именно. Вариант Д може да се случи. Това междувременно споменахме какви са възможните пътища. Т.е. беше ни казано какво може да се случи, какво не може да се случи. От там нататък нито имаме права да се договаряме с някой за нещо. Нито пък според мен господин Стефанов и господин Касалов имат права да се договарят от името на футболния съюз с някакви специални хора за каквото и да е било. Значи, не трябва да се интерпретира по грешен начин тази среща. Това беше просто един разговор, нещо като кръгла маса, на която бяха изложени гледни точки, на която ние обърнахме внимание на Футболния съюз за допускани в миналото изключения за най-различни клуба от А, Б, В и А окръжна група. Ние давахме няколко примера на погазване на закона, да, на не спазване на правилата, да го кажем. Дори хората казаха, не знаем, ще проверим. Да. И си записаха, искаме да видим Спартак. Кои бяха изброени? Спартак, Варна, Нефтохимик, Лудогорец, Разград, Ботев, Пловдив бяха примерите, които бяха дадени. Лудогорец как прескача една група? Говорим за не всеки от тях е различен по себе си като случай, но всичките от тях по някакъв начин правилника не е бил спазен буквата и запетайката на закона. Като последните два примера са от това лято, така че са актуални, пресни и не може да се каже, че... Има два примера от това лято. Да. И след Нефтохимик, да, веднага влиза точката само за ЦСКА Бъживич. Да. Ако не разберете какво става. Беше стъкнат и много по-стар случай, по който се убедихме, че нямаме спор, че там е извършено брутално нарушение за ПСФК Черноморец Бургас от 2003 година, но това е, да кажем, вече подавно даже минало. Които формално се обединяват с Вихарайтос, но така или иначе двата клуба никога не са се обединявали юридически, но Черноморец играе на място на Вихарайтос за две група, въпреки това. Но това е много-много стар случай, да кажем, да го оставим да си лежи, защото той е подавно вече трябва да се... И пак казвам, нас ни интересува... Да, но ние не се интересуваме... Нашата къща. Да, ние си гледаме нашата си къща. Всичките тези примери бяха дадени нещо, защото искаме да се заяждаме с някой друг. Напротив, ние желаем най-доброто на всичките споменати отбори в случая. Ние просто искахме да изтъкнеме, че правилника не винаги се пазва буква по буква, че трябва да работим в името на футбола. А работата в името на футбола не изисква ЦСКА да бъде на достойна позиция в българския футбол. Както уточни господин Вълков след срещата, президента на Аматьорската лига, самото отиване на ЦСКА в група вече достатъчно има объркало цялото първенство на Аматьорската лига. И най-общо казваме, дори и те не искат. А нима не обърка на А-група? Не, А-група е ясно. Въпросът е, че дори на аматьорите ни в момента повече им пречим, колкото им помагаме.
с наличието си там. Да, да, поставям въпрос, защото виждате. Добре, вие говорите ли с хората от футболния съюз? Защо се стигна до тук? Кой ще понесе някакво отговорност, че е правил в годините толкова много компромиси с ЦСКА, независимо дали от българския футболен съюз, дали от някакви държави? И защо това нещо е допускано и ЦСКА стига до тук? Да, значи проблема в случая с компромисите, които са правени, те не са правени даже толкова в футболния съюз, колко са правени от държавните институции. Говориме тия безумни разсрочвания в НАП, които са били също реално съществуващи обезпечения, защото иначе изобщо няма да говори, което е за НАП. Само да допълня. НАП ще си осребри. В момента играем и незаконно на армията, ако не знаете. А, да. Също така ни беше обвинено. Това е шокиращо. С позволението на господин Борисов, най-вероятно, или на Красен Кралев, ни разрешила едва ли не подарък. Играйте си на армията. Лиляна Павлова е казала, разрешава ми да играете на армията. Въпросът е, че стадиона не отговаря. Лиляна Павлова. Да. Лицето Лиляна Павлова ни го казаха, че ни... Еми, кажете ми вие. Не, това беше казано. Ние сме в държава, дето някой разрешава, някой се обединява на приказки и играе в друга група. Еми, тогава що? Мете ЦСКА няма дълго и на първо място сме в това група. Не. Управете класирането. Значи проблема... Управете класирането. С компромисите през годините не е правилният адресат в футболния съюз, според мене. Там правилният адресат, на който трябва да се търси отговорност, не мога кажа, ти си виновен, ти си виновен. Нали някой трябва да го докаже? Ние не можем да обвиняваме нито футболен съюз, нито държава, че сме стигнали до там. Вижте, няма... Не, не можем да ги обвиняваме, защото не знаем всичко. Ние само си говорим. Това е едно... Да, пак колеги, само сега. Просто... Колеги, последно изречение. Години наред в тялото на ЦСКА са се впивали паразити и кърлежи. Не искам да казвам имена. Това го знаем всички ние. При различните управления през последните 15, минимум 15 години, в края на краищата, в момента е започнато едно професионално казано обезпаразитяване. И това нещо ще продължи. То няма да стане само в ЦСКА. Няма как един чист и прозрачен клуб да съществува в едно първенство, където има съмнение за недоизказани неща зад кулисие. И точно това беше нашето желание към БФС, в лицето на говорителя също. Нека да има повече и по-интензивен диалог. Нека да има контакти с други фенове на ЦСКА, избрани на случайен принцип. Нека да поддържаме разговора на ниво, за да не се стига до излишни скандирания на армията, да не се стига до различни квалификации в медиите и до това хората да не знаят какво става с любимия им клуб. И ето, затова аз много вярвам, че днешната среща беше изключително полезна. Не стане ясно, защо само ЦСКА игра незаконно? Става въпрос за определени компромиси, които се правят при лицензирането на стадиона. За тази година става дума, не за преди. На тема дали отговаря на изискванията за рискови мачове, за сигурност и безопасност на зрителите. Колеги, благодаря ви за вниманието.